Когато става въпрос за детска количка, винаги се фокусираме върху нещата, които пише, но никога не си задаваме въпроси като: от какво е направен кошът за новороден? А матракът? Дали това ще е удобно за бебето? До кога ще ползвам количката? Дали ще влезе в асансьора? А дали сенникът се разгъва достатъчно, за да не пече в очите на детето? Колко точно багаж мога да събера в багажника? Гуми с пяна или помпащ? В това видео ще се опитаме да отговорим на въпросът: достатъчно добра ли е българската количка Буба Заза, за да отговори на предизвикателствата, които ви съпътстват по време на приключението, наречено родителство. Какво да гледаме? Да е лека, да е удобна и устойчива на атмосферни условия, да е маневрена и лесна за управление, да е здрава, надежна и проходима, да е компактна. Нека да разгледаме какво предлага българската Буба Заза. Тук имаме система 3 в 1, която може да се използва от новородено до около 3 годишна възраст. В комплекта има седалка, която може да се монтира с лице и гръб към родителя, и кош за кола. Много е удобно наличието на адаптери в комплекта. С тях на помощ може да монтирате коша за кола за шасито, когато бебето е заспало в колата и не искате да сменяте кошовете. Кошът за новородено е изработен от пластмасова конструкция с обшивка от екокожа, които изолират вътрешността от атмосферните условия. Той разполага с антирефлукс система под матрак. За няколко секунди може да регулирате наклона и да сте спокойни, ако детето току-що е похапнало обилно. Сенникът се разгъва достатъчно, за да осигури защита от слънчевите лъчи, а самата материя, от която е направен, е със слънцезащитен фактор 50+. Разполага и с допълнителен вентилационен отвор, който се отваря и затваря с цип. Служи за проветрение при по-топло време. Покривалото за крачета покрива плътно коша и не позволява вятър и студ да проникват вътре. Прозрачният визьор гарантира, че по всяко време ще имате поглед към бебето. Летният кош има 5-точков колан и обезопасителна преграда, които се грижат за безопасността при движение. Сенникът също има вентилационен отвор, както и слънцезащитен фактор 50+. Облегалката се сваля до напълно легнало положение за моментите, когато дойде време за почивка. Подложката за крака е регулируема, така че всяко положение на седалката да е удобно. Тя разполага и с покривало за крачета за по-студените дни. Този кош се препоръчва за деца, които вече могат да стоят седнали самостоятелно. Кошницата за кола е идеално решение за придвижване през първите месеци. Леката и здрава конструкция в комбинация с тапицерията осигуряват нужната защита и комфорт при возене. Тази кошница няма покривало за крачета. Ако детето е заспало, когато пристигнете до крайната си дестинация и не искате да сменяте кошовете, то може да монтирате адаптерите към шасито и да прикрепите кошницата към тях. Може да се използва от раждането до около 9 кг. Обръщаме внимание, че препоръчителното време за возене на бебето в кошницата за кола е около 1 час, поради ергономичната й форма. Когато планирате по-дълго пътуване, е добре да планирате време за почивка и разтягане. Шасито е изработено от алуминий и предлага идеалното съотношение между здравина и ниско тегло. Дори когато вдигаме цялата количка, за да преодолеем препятствие, не се усеща никакво напрежение, а тежи само 7,7 кг. Разполага с централна крачна спирачка, която с едно натискане фиксира задните колела. Непосредствено до спирачката се намират и амортисьорите. Те се грижат да омекотят возенето по неравен терен, а както знаем, нашите улици и тротуари на места стават за офроуд състезания. Амортисьорите са регулируеми с 2 степени на твърдост. В предната част, където се закрепват предните гуми, имаме заключващ механизъм. Ако ви се наложи да се включите в офроуд състезание с други майки, просто заключвате предните колела и ще бъдете изключително стабилни по трасето и конкурентни в състезанието. Дръжката се регулира във височина. Има подходяща позиция за всеки ръст. Покрита е с еко-кожа, което придава по-топло усещане при допир. А в дясната й част е разположен държач за чаша. Гумите са изработени от мека пяна с каучукова обвивка, което ги прави здрави, леки и не се налага почти никаква поддръжка. Закрепят се към шасито посредством закопчаващ механизъм и цилиндрични метални елементи, които осигуряват здравина и лесно движение. Размерът им пък позволява проходимост през всякакъв терен. От Буба предлагат допълнително резервни части за техните колички, включително и гуми, така че дори нещо да стане, не оставате без количка. А сега да обърнем внимание и на благинките, с които идва Заза. Багажникът е изключително просторен и от затворен тип. С едно плъзгане на ципа имате достъп до всичко необходимо. Мястото е достатъчно за принадлежности като любимата играчка на детето или изпълненият списък с покупки. Когато е затворен, елиминирате всяка възможност уличен прах и друга мръсотия да се настанят при багажа. Чантата за багаж е във формата на раница, което позволява по-удобното използване както с, така и без количката. В нея може да съхранявате
всичко нужно за разходката ви на една ръка разстояние. Дъждобранът е една от подценяваните екстри, но ви позволява да излезете с количката и в неблагоприятно време. Дори времето да ви изненада, само за няколко секунди може да го разгънете, монтирате върху коша и да продължите. Комарникът покрива целият кош и осигурява защита от досадни насекоми. С него може да сте сигурни, че вашето дете ще си почива необезпокоявано, дори при свечеряване в топлите летни дни. Като за финал решихме да проверим дали е възможно количка с тези размери да се побере в стандартен асансьор. Въпреки съмненията, успяхме да качим целият антураж. От всичко казано до тук, можем да заключим, че българската количка Буба Заза може да задоволи значителна част от нуждите на младите родители. Тя е удобна, маневрена, стабилна и налична в няколко цвята. Заслужава си да я видите на живо.